Добър вечер! Истинска ляпна жега е обхванала страната. Пореден ден с високи температури ни очаква утре. За цялата страна е обявен предупредителен жълт код. В най-топлата част на деня температурите ще са над 33 градуса, а в Руси и Сандански отново се очаква термометрите да показват 38 градуса. Атмосферното налягане слабо ще се понижи и ще е близко до средното за месеца. Край морето ще е слънчево с характерния бриз. Температурите ще бъдат малко по-ниски от 28 до 30 градуса. Температурата на морската вода е 23 градуса по северното крайбрежие и около 26 по южното. Над планините ще бъде слънчево. По билата ще духа слаб до умерен северен вятър. Ще бъде топло с максимална температура на височина 2000 метра около 20 градуса. Над Балканите отново ще е слънчево и много горещо. В следобедните часове в северозападните райони ще се развива купасто дъждовна облачност и на места там ще превали и прегърми. По-значителни валежи ще има утре в Прибалтика и северозападните райони на Европейска Русия. Превалявания се очакват и на места на британските острови, Скандинавския полуостров, Северна Франция и Бенелюкс. Над Средна Европа облачността ще е променлива и на места главно в следобедните часове за кратко ще превали. Предимно слънчево и горещо ще е над Южна Европа. У нас през следващите дни времето ще се задържи горещо. Временни увеличения на облачността ще има във вторник и сряда, но вероятността за валежи е малка. И във вторник максималните температури ще останат между 33 и 38 градуса. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!